Много ще се свържим с дядо Неофит. Явяване на патриаршския престол на друга поместна православна църква. Тук ще видим и нещо като промяна, може би, в песнопенията, с което отново ще се свържим с дядо Неофит, който беше блестящ изпълнител и почитател, както на явяване на патриаршския престол на друга поместна православна църква. Тук ще видим и нещо като промяна, може би, в песнопенията, с което отново ще се свържим с дядо Неофит, който беше блестящ изпълнител и почитател, както на западното хорово пеене, така и на клиросното пеене. И явяване на патриаршския престол на друга поместна православна църква. Тук ще видим и нещо като промяна, може би, в песнопенията, с което отново ще се свържим с дядо Неофит, който беше блестящ изпълнител и почитател, както на западното хорово пеене, така и на клиросното пеене. И по време на това опело, може би, ще чуем и част от тези, клиросни изпълнения. Източното пеене, което е част от обучението и на семинаристи, и на студенти. Тук виждаме, разбира се, отново събран състав по източно пеене. Да, наистина, не просто великолепен изпълнител на източно църковно пеене и музикант, но и, да кажем, композитор и своеобразен музикоучител, защото е бил диригент и преподавател. Източното пеене, което е част от обучението и на семинаристи, и на студенти. Тук виждаме, разбира се, отново събран състав по източно пеене. Да, наистина, не просто великолепен изпълнител на източно църковно пеене и музикант, но и, да кажем, композитор и своеобразен музикоучител, защото е бил диригент и преподавател по църковна музика в Духовната академия. Източното пеене, което е част от обучението и на семинаристи, и на студенти. Тук виждаме, разбира се, отново събран състав по източно пеене. Да, наистина, не просто великолепен изпълнител на източно църковно пеене и музикант, но и, да кажем, композитор и своеобразен музикоучител, защото е бил диригент и преподавател по църковна музика в Духовната академия, диригент на църковни хорове, основател на източното пеене, което е част от обучението и на семинаристи, и на студенти. Тук виждаме, разбира се, отново събран състав по източно пеене. Да, наистина, не просто великолепен изпълнител на източно църковно пеене и музикант, но и, да кажем, композитор и своеобразен музикоучител, защото е бил диригент и преподавател по църковна музика в Духовната академия, диригент на църковни хорове, основател на ансамбъла Свети Йоан Кукузел. Източното пеене, което е част от обучението и на семинаристи, и на студенти. Тук виждаме, разбира се, отново събран състав по източно пеене. Да, наистина, не просто великолепен изпълнител на източно църковно пеене и музикант, но и, да кажем, композитор и своеобразен музикоучител, защото е бил диригент и преподавател по църковна музика в Духовната академия, диригент на църковни хорове, основател на ансамбъла Свети Йоан Кукузел, ангелогласния. Чухме, че и митрополит Йоан го нарече ангелогласния. Патриарх, който ще продължи ангелогласното си пеене заедно с ангелските хорове в Небесната църква. Това е наистина една от най-ярките черти на негово светейшество, българския патриарх Неофит, чрез музиката, чрез тази
прослава на Бога, да достига до сърцата на хората и да ги привлича към църквата и към молитвата. И това не само като изпълнител и като любител, като радетел за развитието на църковната музика, но и на едно академично ниво той успя да изведе тези свои усилия. Той е доктор хонорис кауза на Софийския университет. Има и своите научни публикации. Понякога виждаме един духовник и си казваме, той е това. Ангелогласния. Чухме, че и митрополит Йоан го нарече ангелогласния патриарх, който ще продължи ангелогласното си пеене заедно с ангелските хорове в Небесната църква. Това е наистина една от най-ярките черти на негово светейшество, българския патриарх Неофит. Чрез музиката, чрез тази прослава на Бога, да достига до сърцата на хората и да ги привлича към църквата и към молитвата. И това не само като изпълнител и като любител, като радетел за развитието на църковната музика, но и на едно академично ниво той успя да изведе тези свои усилия. Той е доктор хонорис кауза на Софийския университет. Има и своите научни публикации. Понякога виждаме един духовник и си казваме, той е това. Ангелогласния. Чухме, че и митрополит Йоан го нарече ангелогласния патриарх, който ще продължи ангелогласното си пеене заедно с ангелските хорове в Небесната църква. Това е наистина една от най-ярките черти на негово светейшество, българския патриарх Неофит. Чрез музиката, чрез тази прослава на Бога, да достига до сърцата на хората и да ги привлича към църквата и към молитвата. И това не само като изпълнител и като любител, като радетел за развитието на църковната музика, но и на едно академично ниво той успя да изведе тези свои усилия. Той е доктор хонорис кауза на Софийския университет. Има и своите научни публикации. Понякога виждаме един духовник и си казваме, той е това, ние сме това. Богословие и църква. Ангелогласния. Чухме, че и митрополит Йоан го нарече ангелогласния патриарх, който ще продължи ангелогласния. Представения наш в Божието дело, в Божието съслужение, възнасяйки молитвата за упокоилия се патриарх и за неговата праведна душа, която да бъде приета в Божието царство. Да кажем това, че опелото в древната църковна практика е било разглеждано като таинство, като последното таинство в земния път на християнина. То се извършва еднократно, както кръщението, и обозначава прехода на живота от тукашния земния свят към вече небесното царство. След извършването на опелото вече може да се извършва заупокойна молитва за християнина, но самото опело е изключително важно при преминаването от тукашния земния живот към небесното Божие царство. Освен Варненския великопреславски митрополит, виждаме и Пловдивския митрополит Николай с хора на Светата Пловдивска митрополия, които участват в преслупенията, и митрополит Серафим Неврокопски, може би цялата останала част от Светия Синод. Основното ядро е от хористи и студенти в Богословския факултет, водени от доцент Игнатов, Любомир Игнатов. Той дълги години преподаваше източно пеене в Софийската духовна семинария, доктор Андрей Касабов и свещенически хор, разбира се.
който Дианов е бил диригент. Всички наши изтъкнати църковни певци, хорове в този момент ще отдадат така своята почет именно чрез това благоговейно молитвено песнопение, което се включва в последованието на опелото. Чуваме молитвата за ново представения наш отец Неофит. Според църквата, след земната кончина, душата на човека се представя пред Бога, отива пред Бога, и този израз в църковно-славянския език, който е останал като църковен термин, е именно това, че душата вече се представя пред Божия съд и молитвата на земната църква е като съпътстваща молитва за този духовен път към Божия престол, към Божия справедлив съд, но и апел към Божията милост, Божието милосърдие да бъде приета в обятията на Небесния Отец, душата на нашия духовен отец, Светейшия патриарх Неофит. Това са семинаристи с хоругви и кръстове, които вземат своите места за, може би, началото на следващата лития след края на опалото, предполагам. Да, това събитие ще остане историческо, както и вие посочихте, може би тук и може би историческия, военно-историческия музей е предоставил този лафет. Вижда се как всички институции оказват своята почет в едно всенародно поклонение и отдаване на почет на българския патриарх. Христе ο Θεός ημών, κι εσύ την δόξα να αναπέμπουμε, ζει το ανάρχο σου Πατρί, και το Παναγίο και αγαθό, και ζωοποιό σου πνεύματι, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Се радва, може би, в този момент, след като неговите ученици по църковно пеене отдават така своето молитвено поклонение чрез тези красиви православни песнопения, които той обичаше и изпълняваше. Благословения си Господи, научи ме, беше едно всъщност от любимите му произведения. Да. Което току-що прозвуча. Както и вие в Българската национална телевизия, в тези траурни дни сте избрали едно негово великопостно песнопение като знак за почита към неговото изкуство на църковното пеене. А и по някакъв начин, може би, това събитие в началото на Великия пост, в навечерието на неделята на Всеопрощението,
също има много дълбоко духовно послание. В навечерието на неделята на всеопрощението също има много дълбоко духовно послание. В навечерието на неделята на всеопрощението също има много дълбоко духовно послание. А това, че всички са се събрали в момента да се простят с Негово Светейшество, образно казано. В навечерието на неделята на всеопрощението също има много дълбоко духовно послание. А това, че всички са се събрали в момента да се простят с Негово Светейшество, образно казано, при тази раздяла, като подготовка за в навечерието на неделята на всеопрощението също има много дълбоко духовно послание. А това, че всички са се събрали в момента да се простят с Негово Светейшество, образно казано, при тази раздяла, като подготовка за истинското всеопрощение, което всички трябва да получат, в навечерието на неделята на всеопрощението също има много дълбоко духовно послание. А това, че всички са се събрали в момента да се простят с Негово Светейшество, образно казано, при тази раздяла, като подготовка за истинското всеопрощение, което всички трябва да получат и да дадат в следващия ден, за да може в навечерието на неделята на всеопрощението също има много дълбоко духовно послание. А това, че всички са се събрали в момента да се простят с Негово Светейшество, образно казано, при тази раздяла, като подготовка за истинското всеопрощение, което всички трябва да получат и да дадат в следващия ден, за да може в навечерието на неделята на всеопрощението също има много дълбоко духовно послание. А това, че всички са се събрали в момента да се простят с Негово Светейшество, образно казано, при тази раздяла, като подготовка за истинското всеопрощение, което всички трябва да получат и да дадат в следващия ден, за да може така спокойна съвест, чиста съвест. В навечерието на неделята на всеопрощението също има много дълбоко духовно послание. А това, че всички са се събрали в момента да се простят с Негово Светейшество, образно казано, при тази раздяла, като подготовка за истинското всеопрощение, което всички трябва да получат и да дадат в следващия ден, за да може така спокойна съвест, чиста съвест да започнем всички в поста, в това великопостно време. В навечерието на неделята на всеопрощението също има много дълбоко духовно послание. А това, че всички са се събрали в момента да се простят с Негово Светейшество, образно казано, при тази раздяла, като подготовка за истинското всеопрощение, което всички трябва да получат и да дадат в следващия ден, за да може така спокойна съвест, чиста съвест да започнем всички в поста, в това великопостно време, също е един много дълбок духовен. В навечерието на неделята на всеопрощението също има много дълбоко духовно послание. А това, че всички са се събрали в момента да се простят с Негово Светейшество, образно казано, при тази раздяла, като подготовка за истинското всеопрощение, което всички трябва да получат и да дадат в следващия ден, за да може така спокойна съвест, чиста съвест да започнем всички в поста, в това великопостно време, също е един много дълбок духовен знак, чрез който ни на път. В навечерието на неделята на всеопрощението също има много дълбоко духовно послание. А това, че всички са се събрали в момента да се простят с Негово Светейшество, образно казано, при тази раздяла, като подготовка за истинското всеопрощение, което всички трябва да получат и да дадат в следващия ден, за да може така спокойна съвест, чиста съвест да започнем всички в поста, в това великопостно време, също е един много дълбок духовен знак, чрез който ни напътства, както
каза и в своето слово митрополит Йоан, в навечерието на неделята на всеопрощението също има много дълбоко духовно послание. А това, че всички са се събрали в момента да се простят с негово светейшество, образно казано, при тази раздяла, като подготовка за истинското всеопрощение, което всички трябва да получат и да дадат в следващия ден, за да може с така спокойна съвест, чиста съвест, да започнем всички в поста, в това великопостно време, също е един много дълбок духовен знак, чрез който ни напътства, както каза и в своето слово митрополит Йоан, много, много проникновено слово. В навечерието на неделята на всеопрощението също има много дълбоко духовно послание. А това, че всички са се събрали в момента да се простят с негово светейшество, образно казано, при тази раздяла, като подготовка за истинското всеопрощение, което всички трябва да получат и да дадат в следващия ден, за да може с така спокойна съвест, чиста съвест, да започнем всички в поста, в това великопостно време, също е един много дълбок духовен знак, чрез който ни напътства, както каза и в своето слово митрополит Йоан, много, много проникновено слово той произнесе за това, че в навечерието на неделята на всеопрощението също има много дълбоко в навечерието на неделята на всеопрощението. А присъствието на Вселенския патриарх тук в Българската патриаршка катедрала е израз и на уважението, което очевидно патриарх Вартоломей има към Негово Светейшество. Да си спомним как през 2015 година, през ноември месец, на посещение в България беше Вселенския патриарх Вартоломей и именно в съслужение с Негово Светейшество Българския патриарх Неофит. Те заедно отслужиха Светата Божествена литургия и тогава българския патриарх предостави на Негово Светейшество да предстоятелства в израз на гостоприемство. Т.е. той, бидейки в своята катедрала, на своята патриаршка катедра, показа уважение и почит към своя събрат, който е старши сред патриарсите, му даде възможност той да предстоятелства Божествената литургия. Това също беше един от дипломатическите така знаци и знаци на братство, на братолюбие. А също така си спомняме как Негово Светейшество посрещаше в Патриаршката катедрала и архиепископ Стефан, предстоятеля на Македонската православна църква, още преди да бъде премахната схизмата, с което показваше отново братството, добросъседството и тласкаше процеса на разрешаване на македонския църковен въпрос. И как веднага през 2022 година с задигане на схизмата, отново патриарх Неофит на рождественската празнична служба, как за първи път прочете в диптиха на предстоятелите вече и на последно място името на архиепископ Стефан, архиепископа на Православната църква в Северна Македония. Тоест можем да кажем, че също това беше една негова мисия, едно негово добро дело, да подкрепя процеса на помирение и възстановяване на общението между предстоятелите и целите общности на поместните църкви, не само на Балканите, и в много по-широк ареал. Например, нещо, което съм споделял и друг път, но за всеправославния
събор в Крит 2016 година, нашия патриарх се застъпи за чешкия предстоятел Ростислав, който все още не беше преминала процедурата по неговото утвърждаване, да вземе участие и той на пред патриарх Вартоломей, да вземе участие на събора, тъй като там имаше една промяна, една смяна на мястото на тогавашния митрополит Христофор, беше избран Ростислав, но все още не беше завършил процеса по неговото утвърждаване, но патриарх Неофит написа едно писмо до митрополит, до всесветейшия патриарх Вартоломей, че е редно да участват всички предстоятели и да бъде включен и митрополит Ростислав на Чешката православна църква. Колеги, да се върнем още малко към атмосферата на катедралния храм. И посланиците на Русия и Украина у нас. Елеонора Митрофанова заяви, че руският патриарх Кирил не е бил поканен на погребението и за това не присъства. Специални мерки за сигурност има от сутринта около храма. Днес тук дойдоха стотици миряни, а също така и много политици. Президентът Румен Радев, председателят на Народното събрание Росен Желязков, премиерът в оставка Николай Денков, вице-президентът Илияна Йотова, вице-премиерът в оставка Мария Габриел, кметът на столицата, но чуйте още от политиците. Още помня как той ме благослови още в началото на първата ми кандидат президентска кампания, но няма да забравя неговите думи, че вярата в доброто трябва да ни обединява и крепи като народ. За съжаление, наистина, нашата среща беше една от последните.
не пропускаше празник да изпрати специално послание, лично послание до мен. Пазя тези документи и ще ги пазя цял живот. Най-топлите, най-благите очи и най-всеопрощаващата душа. Казва, че обединител. Който трябва да научим ние като народ от неговата работа? На толерантност и на обич помежду ни. Няма да забравя неговия патриотизъм и неговото родолюбие, защото той обичаше народа, обичаше Светата църква и това трябва да е примерът за всички нас, особено в този ден. След приключването на обелото, тялото на патриарха ще потегли в литийно шествие на своя последен земен път към църквата Света Неделя, където той пожела да бъде погребан. Това е от мен. Елиана Димитрова от храм паметника Александър Невски. Всеки момент, както и Елиана каза, трябва да започне литийното шествие, което ще съпроводи патриарх Неофит в последния му път. Виктор Борисов го следи заедно с много хора, дошли да изпратят негово светейшество. Виктор е добър ден, това зад теб ли? Дворцов. Американският държавен секретар. Приятелите в нашия патриаршески център в Шамбези. Той положи с готовност своя подпис заедно с останалите върху съответните общи решения. За съжаление обаче, както и възлюблената българска църква, да присъстват и да участват активно, въпреки общото тогавашно решение, в събралия се подир 5 месеца на остров Крит, Свят и Велик Събор на Православната църква. През януари 2018 година се възрадвахме много, приемайки го заедно с уважаемите негови спътници в Цариград, за да отслужим обновлението на основно отремонтирания, обновен и украсен свещен храм на Свети Първомъченик и архидиакон Стефан в Фенер, в присъствието на негово превъзходителство президента на Република Турция господин Ердоган и на тогавашните министър-председатели на Турция и на България. Последвалият пример в честния център Фенер и братската ни среща и сътрудничество остави у всички нас настроение на радост, мир и лекуване в Светия Дух. Миролюбивия християнски характер на изпращания от нас блажен патриарх беше силно подчертан и чрез неговото послание за последния празник Богоявление, когато той от болничното легло изпрати своето послание за благословение на бойните знамена на вашата страна. Чрез това послание той, благославяйки защитницата на България, нейната отбранителна армия, осъди същевременно нападението против други народи и продължаващата война срещу Украина, бидейки по този начин достоен за Христовото блаженство. Блажени миротворците, защото те ще се нарекат синове Божии. Но онова, което увенча неговата беловласа глава с венеца на освещението, беше голямото и велико негово търпение в славословие Богу през жестоките часове на неговата многомесечна болест. Той слушаше свети Йоан Златоуст, който казва: «Ако тялото ти е Христово, то носи кръста», и го носеше до края. Пак според свети Йоан Златоуст, търпението е царица на добродетелите, основа на подвизите, тихо пристанище. От това безбурно пристанище на търпението той вече отплува, опазил чиста своята свещеническа одежда, благославя своето обичано паство и възлюбленото си земно отечество, облобизава своите свети братия архиерей, върви мирно с надеждата на възкресението и на вечния живот, отправил се, за да акустира безопасно в тихия, защитен и мирен небесен пристан на Царството Божие. В своето пътуване той е съпътстван от свети Климент Охридски, свети Йоан Златоуст, свети Йоан Кокозел, чието музикални стъпки той от младост последва, и други свети, които осветиха българската земя, заедно с неговия покровител свети Неофит. Пази го майчината грижа на Пресвета Богородица и го очаква онзи, който е рекал: «А ето на кого ще погледна, на смирения и съкрушения духом и на треперещия пред моето слово». Наистина, блажена е Господи, блажен е Господи онзи, когото си избрал и приел, нашия брат и съслужител, патриарх Неофит. Макариус, посалидос, Кирие, онексен έξω και προσελάβου αδελφών και συλλητουργών ημών, Πατριάρχη Νεόφητο.
Чухте превода на част от словото на Вселенския патриарх Вартоломей и неговите послания. Видяхме и обстановката в момента, каква е в катедралата, колко много хора са се събрали, хора и духовници от Българската православна църква и от други държави. Президентът, премиерът и председателят на Народното събрание също присъстват още в катедралата. Литийното шествие, виждате как гвардейските части са се строили и литийното шествие, което ще се проводи в последния път негово светейшество, следи Виктор Борисов. Сега ще разберем още от него. Стотици са вече миряните, които дойдоха тук пред храм-паметника Александър Невски, за да кажат последно с Богом на българския патриарх и софийски митрополит. Виждате, зад мен вече тече и церемонията. Очаква се всеки момент ковчегът с тялото на негово светейшество да бъде изнесен и натоварен в последния си земен път, посока и митрополитският храм Света неделя. Всъщност, лафетът, който виждате зад мен, е от времето на цар Борис III. Именно на него и българският цар беше изпратен в последния си земен път. Тук са се събрали изключително много хора, които искат да видят тези исторически събития. Представителната гвардейска част също е строена. Очаква се и представителният гвардейски духов оркестър да взема участие в литийното шествие. Пред бронираната машина, която ще тегли и ковчегът със следните останки на патриарх Неофит, той ще бъде предвождан от шестима свещенослужители, които ще кадят пътя, последният земен път на негово светейшество. Продължаваме да следим. Да, благодаря, Вики. Шествието до храм Света неделя, където ще бъде положено тялото на патриарха Неофит, то ще стигне до там. Кога се очаква да стане това, ще разберем от Иво Никодимов. Здравейте отново. Много хора и предимно млади са се събрали тук около митрополитската катедрала Света неделя в очакване на литийното шествие от последния земен път на негово светейшество патриарха Неофит. И кога точно ще стане това, ние не можем да кажем, защото зависи и колко то ще се забави по пътя си. То ще премине през улица Георги Сава Раковски, след това по булевард Освободител, булевард Мария Луиза и ще дойде до тук. Като казах, че много млади хора са се събрали, прави впечатление, че и снощи по време на поклонението пред патриарха Неофит в късните часове наистина много млади хора, очевидно след работа, дойдоха да си вземат последно с Богом с него. Днес пък пред Българската национална телевизия негово високо преосвещенство западно и средно европейския митрополит Антоний отбеляза, че именно погледът към младите е една от новите задачи пред Българската православна църква, която очевидно ще бъде задача и на следващия предстоятел. Благодаря, Иво. Продължава специалното студио на БНТ, посветено на погребението на патриарха Неофит с водещ Георги Милков. Веднага след него очаквайте извънредна емисия новини с обобщение на траурните церемонии. От мен довиждане.